Ние сме копка в стената и сме умилени до сълзи от голямата чест да получим наградата за най-добър български филм. Браво на София филм фест. Браво на феста за ентусиазма. За нас ентусиазма е номер едно, тъй като няма филма ни е направо на мускули направен. И благодарим на целия екип, които живеят там в Англия в момента. Те са Ирина Танасова, Ангел Генов, Орлина Сенов, художничката ни Юлия Кунова и другите двама души, които винаги са с нас, монтажистката ни Донка Иванова и оператора Димитър Костов. Благодарим и звукорежисьора Георги Маринов, който също е с нас за втори филм. Много талантлив човек. Благодарим ви. Много сме трогнати от тази награда на международното жури и на екипа на София Филм Фест. Моля ви, гледайте Котка в стената, защото горката толкова огладнява, че трябва едно хъшиче от хлебец да схапне. Благодарим и обичаме, поздрави на всички.